I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm Здравейте, приятели! Казвам си Сефо Рахман и съм левел 2 крикет треньор от ICC. Основател съм на крикет в България, както съм бил 15 години треньор и капитан на първия национален отбор на Република България. Освен стандартен крикет в България, основател съм и крикет за хора с увреждане, както и крикет хора с проблеми с зрението. В тези видеа аз ще ви покажа основните техники на играта, които ще бъдат полезни за състезателите и за треньорите в България. Сега ще ви се запозная с екипировката на крикет. Най-важното, разбира се, топка. Както виждате, тази топка е от кожа и е много твърда. Затова да се пази състезателя, трябва да има необходимата екипировка, като кори за крака, който пазят краката, бандажа, кора за лака, ръкавици, каска и бата. Готови сме за игра! Така изглежда един екипиран крикет състезател. Бата, ръкавици, кора за лака, каска за глава, корите за краката. Най-важно в корите на краката е това, че ако е възможно, тези връзки да бъдат хубаво стегнати и да е външната страна. Винаги хубаво да е външната страна, защото ако ще бъдат вътрешна страна, те ще ви пречат време на тичането. А сега, както виждате, щом тези връзки са външната страна, на мен не ми пречат да тичам или да правя каквото и да е движение.